Нашия синия играе срещу германец, който се включва сега. Фредрик! Робин ska börja på händerna. Höj han åt honom. Как да обърна камерата? Така по-добре ли? Напишете как виждате. Добре, защото до сега не съм снимал и честно ви кажа, нямам идея. Е, така е, връщам или мърдам. Фердито го се оборя на Халбарта в момента, много добре работи с удари. В момента взе кросфейс. Натискал ги хубаво с рамо. Отгоре му е с две ръце. Много добра работа с лявата ръка. Пас на гарда почти. Много корав е, много плътен. За съжаление, точно за оператора и не се вижда много добре. Аз се надявам, че ще ги преместя след малко. Тръгва за американа. Тръгна за американа. Хванал я добре. Остави. Много добра работа, Фердик. Много хубаво е удари, много прешър. Така по-добре ли? Така? Така по-добре ли? Не. Удари. Добре, така ще я държа. О, победа! Текила за Фердито в първи рунд. Браво на нашото момче. Ха-ха-ха!